Здравейте! Това е още една част от видео инструкциите на AutoDoc за смяна на авточасти. Включете субтитрите преди да гледате видеото. Благодарим! Не пропускайте новите ни интересни видеоклипове. Само не забравяйте, кликнете на бутона Абонирай се и на иконката с камбанка. Ние ще постваме нови клипове всяка седмица. Вижте описанието по-долу за линкове към нашия интернет магазин, откъдето можете да купите резервните части. За повече информация, вижте описанието под видеото. Благодарим, че гледахте! Ако сте харесали клипа, пишете ни в коментарите. Следвайте страниците ни в социалните мрежи. Ние сме в Instagram, Facebook и Twitter. Всички линкове са в описанието.